Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с отказ от 78-я псалм. Слушай, народе мой, поучението ми, преклони ушите си към думите на устата ми. Ще отворя устата си в притча, ще произнеса гатанки от древността. Това, което чухме и научихме и нашите бащи ни разказаха, няма да го скрием от синовете им в бъдещото поколение и ще повествуваме хвалите на Господа, Неговата сила и чудесните дела, които извърши. Защото Той постави свидетелство в Яков и положи закон в Израил, за които заповяда на бащите ни да ги възвестяват на децата си, за да ги знае бъдещото поколение, децата, които щяха да се родят, които на свой ред да ги разказват на своите си деца, за да поставят надеждата си на Бога и да не забравят делата на Бога, да пазят Неговите заповеди и да не станат като бащите си упорито и непокорно поколение, поколение, което не утвърди сърцето си и чийто дух не беше непоколебим за Бога. Амин. Ще чуем и отказ от първото послание на апостол Йоан, 4 глава, от 19 до 21 стих. Ние обичаме Него, защото първо Той възлюби нас. Ако някой каже обичам Бога, а мрази брат си, той е лъжец, защото който не обича брат си, когото е видял, не може да обича Бога, когото не е видял. И тази заповед имаме от Него, който обича Бога, да обича и брат си. Амин. Нека чуем и размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден. Четвъртък, 9 декември. Сърцата ни бяха разбити. Бяхме изминали няколко месеца, откакто изгубихме любимото си куче. Един ден с мъжа ми решихме, че е време да отидем до местния приют за животни, за да си вземем ново. Куче, което да запълни празнината. И го намерихме. Беше в малка клетка, навел глава и мушна опашката между задните си крака. Помислихме си, има нужда от нас, а ние от него. Сега само няколко седмици по-късно ни посреща на вратата, маха с опашка, гони топката и е най-щастливото куче на света. Ако любовта ни към това малко създание го промени напълно, колко повече може да ни промени Божията любов? В Йоан 4 глава 19 стих се казва, ние обичаме Него, защото първо Той възлюби нас. Благодарение на това, че Бог пръв ни възлюби, можем да правим неща, които преди са били невъзможни за нас. Можем да заменим гнева с простителност, предразсъдъците с приемане. Можем да търсим мир в семейството, в квартала си, в целия свят. Можем да обичаме. Нека да се помолим. Боже, помагай ни да не чакаме другите да проявяват любов към нас. Дай ни смелост ние първи да го сторим. Помогни ни да обичаме така, както и Христос възлюби нас. Помогни ни да не търсим това, което другите могат да ни дадат, но да търсим това, което ние можем да споделим с тях. Молим се, чрез Твоята благодат, прави ни все повече и повече подобни на Теб. Оставяме се в Твоите ръце и Ти благодарим за всичко, молейки се в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Желая Ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.